да се игра, аз много се пълнувам. Ние? Вече. Сега ние, аз от името на театър Цвете, искам да ти прочета поздравителен адрес. За първ път ми е. Вълнуваме се, да, защото ние като театър Цвете правим 25 години. И ви пожелавам и на вас така да правите 25. Пък и заедно да си ги правим неща. Заедно, да. И сега аз ще прочита малко с очила, но така изглежда по-достолепна. И да успея да го прочита. Поздравителен адрес за 5 годишнината на Джобен Фест. Уважаеми господин Светли, моля да приемеш нашите цветни поздравления по случай 5-та годишнина на родения от теб Джобен фестивал. Нараждането с умиление акушираха редица ексцентрични творци. От година на година в отглеждането на това създание се включва все повече и повече дейци на джобната култура, което се обяснява с силно озониращото му противодействие на съществуващия културен смог. Пожелаваме на фестивала все по-широки и дълбоки джобове, здраве и здрави и без дупки. Обични хазяи на Ателие Пластелин. За къде без вас? Моля, приемете нашите цветни поздравления за 5-годишното търпение към разиграването на коня на джобния фест под вашия покрив. Благодаря за подслона и подкрепата, с която давате възможност за живот на хиляди хрумки, на доказани, доказващи се и неотказващи се артисти от всякакъв вид. Между нашите две организации, Ателие Пластелин и Театър Цвете, непрекъснато пулсират неспокойни творци. Вие сте част от нас и ние сме част от вас. Настоящия адрес адресираме към родителите и домакините на Джобен Фест. Много здраве, търпение и успехи от всякакъв вид. Нека винаги и все така да обичаме, подкрепяме и обединяваме. С много е лета, здраве! Браво! Браво! Вечна дружба! Да светите и здраве! Вече от министерството да получава. Да. И нагоре. И така нагоре. И от президента. От президентчата. Тук за да е. Какво прилита? Той сега как президент? Той сега е в Пловдив. Ни превзел отвътре. И сега театър Цвете като един октопод на навсякъде. Сега да завършим, за да може всъщност Денис вече да е спокойно да си пуска нещата. Не, всъщност Денис продължава нещата, но всъщност моята работа, въпреки че вече... Той иска да зададе Денис. Ти ще помагаш. Още е, добре. Нищо ще помагам, но вече да съм по-неофициален. Така благодаря на всички, които останаха до края, които бяха три вечери или пък са били една вечер и така нататък. Прием Сашо беше три вечери с нас. Благодаря, че има хора, които правят малко изкуство и че правят не малко, ами и джобно, защото това всъщност е новия вид изкуство. Хората вече не могат да гледат дълги неща, гледат кратки и способността да се изразяваш в кратка форма всъщност е едно нова и на открито поле на неща, които може да представяме. Радвам се, че се случи. Аз отутре така ще почивам поне 3-4 дни. Очаквам вече новите заявки за следващия фестивал, който е ноември месец. Благодаря на всички, които са тук. Благодаря на Ателие Пластелин, че приютява този фестивал вече 5-та година, а то самото стана вече на 10 години. Благодаря на Театър Цвете, който даваха най-хубавия адрес, който съм получавал преди президента. Така че това ще бъде записано в голямата книга. Наслаждавайте се, аз ще помагам на Денис каквото може. Пийте вино, бира, водка, джин, каквото ви се желая и утре насетне. Довиждане! Да се ръкопляскаме!